Лице, дали е първото бебе за 2012 година в АГ болница Доктор Щерев? Как се чувствате като майка? Ми, чудесно. Наистина е много прекрасно изживяване и всяка жена трябва поне веднъж да го изпита. А колкото повече пъти, може би толкова и по-добре. А как избрахте името на дъщеричката си Дания? Ми, честно казвам, не беше никак лесно, защото в един момент никой име не ти се струва достатъчно хубаво като за твоето дете. И критериите ни за избор на име със стартото бяха просто на двамата да ни харесва, да звучи хубаво, да е нежно, като за момиченце. И да се произнася еднакво добре и на български, и на друг език. Разкажете ми повече за вашата правилност. Как протече? Ми, наистина карах една много лека и много приятна временност. Общо взето мога да кажа, че това е бил най-хармоничният ми период през живота ми. Изобщо трудно ми е да опиша с думи всички приятни емоции на бременността. Вашето раждане било естествено. Какво ви накара да изберете естественото раждане пред голямото последните секции? Ами, като цяло всички възможно по-естествени неща предпочитам и секцията единствено, ако наистина е с някакви медицински причини. Слава Богу, при нас нямаше такива и успяхме да се родим естествено и то доста бързичко и леко. А това бе първо раждане? Първо раждане ми, да. А нашата болница е известна с това, че е помогнала на много двойки да се добият със своя рожба. Какво е вашето лично мнение за приложението на асистираните репродуктивни технологии? Не изцяло положително. Дали е на този свят точно благодарение на тези иновации в медицината, ако мога така да ги нарека. И няма по-голямо щастие наистина за едни родители да имат дете и това да някой да сбъдне мечтата им. А кой беше вашия лекарски лекар? Доктор Александров, на който искам да благодаря от цялото си сърце за грижите, и за асистенцията и за всичко. Както и на целия екип, разбира се, на болницата. Благодаря ви много. Като Даня получава подарък от нашата болница и от нашия партньор Philips Event, това е комплект BabyArt, който може да ползвате, когато прецените, когато порасне Даня, да й показвате колко малко. Благодаря.